Госпожо Председател, уважаеми колеги! Дали значи или не, че български народен представител е народен представител, господин Велчев, прочетете Конституцията и ще разберете какво означава да си народен представител. Колкото до това, дали съм заплашвал комисията, вие твърдите точно обратното. Не си позволих нито веднъж в изказването си да казвам заплашвам. Помоли ги, когато има такива случаи, да се самосезират. А това, че има жалба срещу вас, естествено комисията ще излезе със съответното решение. Надявам се в правилна посока. Колкото до първоначалния репликиращ, ще ги помоля да прочитат много внимателно книжката, да се запознаят вътре с откъсите, които са публикувани. Тогава пак може да си говорим на тази тема. Но всичко е факт. Всичко е факт и на база официални данни, които са изнесени в българските електронни медии и телевизии. Благодаря ви. Благодаря, господин Ибрямов. Имаше поставени въпроси към доктор Джумалиева.